Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Стояно от Щастлив живот. Автор съм на две книги Бъде центъра на своята Вселена и новата книга Правилата на царицата. Създател съм на Академия Щастлив живот. И днес в една от групите възникнаха въпроси относно моя начин на преподаване и защо точно благодарност преподавам преди всичко, заедно с любов защо смятам, че благодарността е панацея и че може да подобри живота ни в абсолютно всеки един аспект. За това днес реших да направим лайв на темата Силата на благодарността. Какво означава да си благодарен? Благодарността е най-висшата емоция. Благодарността в скалата на емоциите е на най-високото равнище. Ниските нива. Това на емоции, това са гняв, това е мъка, тъга, апатия, агресия, депресии. В високите нива са любовта, благодарността и радостта. Здравейте на всички, появиха ми се коментарите. Добър вечер, много ви благодаря, че сте тук. Здрасти, Тегиди, Благи, Марийче. Вече направихме един лайф за това как ние да живеем нашия въпрос живот на високи вибрации. Колкото сме по-благодарни, колкото повече изпитваме тази божествена емоция, толкова повече нашия живот върви в посоката, в която ни искаме. Добре да е, но много хора ми казват, как мога аз да бъда благодарен при положение, че тук, на тази планета, в тази държава, с тези хора, които живея, аз не виждам нищо положително. Дайте да помислиме това наистина ли е така. Повечето хора се съсредоточават винаги върху негативното. Това естествено идва от нашето детство. Не е само от детството, от хората, с които ни общуваме. Имаме много ограничаващи вярвания. Здравейте на всички! И ние се съсредоточаваме върху неприятните неща, които са около нас. Но когато ние мислиме за негатива, ние забравяме, че всъщност трябва да храним нашето сърце с любов и че всъщност трябва да изпитваме високата вибрация на любовта и на благодарността. Благодарността е една идея по-виша от любовта, защото има вътре и признателност, не само любов. Винаги всички избори, които правите във вашия живот, са породени от две неща от седат. Или любов, или страх, или болка. Всеки ден, когато се събудите, вие може да взимате решение просто да живеете днешния ден, като правите вашите избори от любов. Здравейте, скъпи приятели! Каквото и да се случва, винаги във вашия живот има неща, за които вие да сте благодарни, има неща, върху които вие да се съсредоточите и да повишите вашата вибрация. Тази сутрин сте се събудили жив и здрав. Благодаря! Вашите роднини са живи и здрави, благодаря. Имате покрив над главата си, благодаря. Имате пари в джоба си, благодаря. Толкова много неща има, за които да бъдем благодарни. А там, където насочиме нашата енергия с благодарност, това нещо се множи в нашия живот. В Библията има такава притча, който няма, от него ще се вземе който има, на него ще се даде. И хората не го разбират. Хората смятат, че това означава богатите забогатяват, а бедните обедняват. Но има се в предвид, който е благодарен, който изпитва вътрешно ресурсно състояние, благодарност и изобилие и любов, на него ще му се даде още от същите тези емоции. Здравейте всички! Значи, когато ние изпитваме любов, благодарност, признателност, радост, и я насочваме към определени неща, за което сте благодарни, където броите вашето благослови, това точно се множи във вашия живот. Здравейте на всички! Благодаря ви, че сте тук. Така че, практиката, която аз препоръчвам на всеки, който не се чувства добре, и всеки, който иска да подобри своя живот, дори да се чувства добре и да иска още по-хубави неща да привлече в живота си, първото нещо винаги е да пропишеме 108 благодарности. Поснете ми плюсче, поснете ми сърчице, ако сте правили моята практика и знаете колко положителни резултати дава тя. Благодаря ви на всички, здравейте! Да, получихте си книгите, повечето хора са получили книгите, благодаря ви за прекрасните отзиви. Практика на любов и благодарност към абсолютно всеки един от вас. Колкото повече благодарим, толкова повече умножаваме благата си. Така че, здравейте на всички, здравей Мариче! Трябва да сме благодарни. Правени са изследвания на пациенти, са им взимали кръв хора, които са били много болни. Когато преди да вземат кръв тези пациенти са изпитали любов, благодарност или обикновена молитва, техните резултати в последствие са били в пъти по-добри. Защото това, което вие мислите, това, което вие чувствате, вие го транслирате на цялото си тяло. И вашето тяло започва да трепти в абсолютно същата вибрация, на която вие се чувствате. Нашето тяло е 70% вода. Това нещо, за което вие мислите, това става ваша реалност. Защото вие се храните със собствените си емоции. Какви са практиките, чрез които ние може да изпитваме благодарност? Първото нещо е всяка сутрин да си пропишете благодарностите за деня. Второ нещо, вие може да изправите тази ходещата медитация за благодарност. Десен крак благодаря, ляв крак благодаря, десен крак благодаря, ляв крак благодаря. Да, ето вече хората, които са правили моите практики, споделят колко положително я им повлияло. Друго нещо, което може да правите е просто да благославяте вашата храна, да благодарите за вашата храна, да се молите преди асенете да се храните, да благодарите за водата, да благодарите за хубавото време, да благодарите за абсолютно всичко. Може да благославяте хората, които срещате, това също е благодарност. Може да изпитвате благодарност непрекъснато за абсолютно всичко. Казахме да благославяме храната, когато готвиме, да благодарим, да благославяме, защото тази храна добива вашата вибрация и в последствие вие започвате да храните себе си и своето семейство с тази храна. Колкото повече през деня се опитате да изпитвате благодарност, да благодарите, но да го чувствате във вашето сърце, толкова по-пълноценен ще става вашия ден, съответно, вашия живот. Какво да направим, обаче, когато ни се случи неприятна ситуация. Повечето хора почват да казват: Ама тук, как да приложа благодарност? Благодарност прилагаме, когато прописваме 108 благодарности за кармичните уроци, които ние сме научили от тази ситуация. Когато ние благодарим за хубави неща, благодариме със силна емоция. Когато благодариме за негативни неща, прописваме нашите кърмични уроци, тогава благодариме без емоция и по този начин слагаме точка на това нещо, на тази ситуация, повече да не се появява в нашия живот. Например, вие сте се развели. За какво може да благодариме в този случай? Благодаря, че се научих да обичам себе си, да отстоявам себе си и да пускам другия човек. Научих се, че не трябва да контролирам, че трябва да. Си права и изборите, както и да е. Просто пишете колкото се може повече кърмични уроци, които сте научили. Защото по този начин, вие правите нови невронни връзки във вашия мозък и поглеждате ситуацията от съвсем различна гледна точка. Ето, Маричето каза за хо, поно, поно. Аз на моите тук ученици много я препоръчвам също и тази древна молитва. Хо, поно-поно, която съдържа в себе си също. Благодаря ти, обичам те, съжалявам, извинявай. Те са четири неща, с които ние поемаме отговорност за нашите избори. Казваме, че и ние също сме инициатор на това нещо, което се случва в нашия живот. Благодариме и изпращаме любов. Също много хубава такава медитация, може като ходеща медитация да си я правите. Изобщо благодарността наистина твори чудеса. Следващото нещо е, че ние може да благодариме за неща, които още не са се случили в нашия живот. А ние искаме те да се случат. И повечето хора изпадат в шок. Ама как така? Когато ние благодарим за бъдещо събитие, без а, да имаме такива съмнения, че това нещо ще стане, и когато го визуализираме, когато го проговаряме, правиме го като афирмация, ние всъщност. По този начин го привличаме това нещо в нашия живот. Защото нашите реалности, всъщност, ние имаме около нас много реалности. Когато Вие благодарите за нещо, Вие влизате директно в тази реалност, заявявате и казвате: Да, слава Богу, аз знам със сигурност, че това ще се случи в моя живот. Така че, много е важно ние да изпитваме непрекъснато благодарност за хубавите неща, благодарност за лошите неща и да продължиме да го вграждаме като ежедневна практика в нашия живот. Благодарността е най-висшата емоция. Колкото сте по-благодарни, колкото по-хубави неща ви се случват, толкова по-хубави неща ще се случват във вашия живот. Правени са проучвания на най-дългото проучване 70 години за хората, които са живяли най-дълго. Това е правено в щатите. При което се установил, че хората, които са живяли в любов, заобиколени са с хора, които обичат, които работят работа, която обичат, хора, които са правили изборите си с любов и благодарност, са живяли възможно най-дълго и са живяли най-щастливи и най-смислен живот. Така че, скъпи приятели, трябва всеки един момент ние да използваме и да съсредоточаваме нашето мислене, да претрансформираме и да се опитваме от всяка ситуация да я видиме по различен ъгъл. Просто да претрансформираме по този начин нашата реалност. Чрез любов, моята практика за излъчване на любов, чрез благодарност и чрез положително мислене. Напишете ми плюсче, поснете ми сърчице, ако разбирате тази практика на любов и благодарност, която трябва да стане наш начин на живот. В новата ми книга Царицата също го има това написано, в първата книга също, защото аз наистина съм претрансформирала моя живот по този начин. И, освен това, ви съветвам и вие да го въплатите по този начин в а, собствения си живот. Целувам ви, обичам ви, пишете, ако имате въпроси, с вас беше стояна.